Хипофункция на щитовидната жлеза. В световен мащаб една от всеки 3 жени са засегнати от хипофункция на щитовидната жлеза. Въпросното състояние е налице, когато хормоните, синтезирани от жлезата с формата на пеперуда, са недостатъчни за организма. Резултатът е силно забавен метаболизъм, драстично повишаване на телесното тегло и появата на перманентна умора с хроничен характер. Ето ги и най-честите признаци на хипофункция на щитовидната жлеза. Хронична умора. Наред с повишаването на телесното тегло, при хипофункция на щитовидната жлеза се наблюдава и перманентно усещане за умора. Липсата на енергия непосредствено след ставане сутрин може да е провокирана от редица смущения в здравословен план. Често обаче се дължи и на разстройството, породено от недостиг на хормони на щитовидната жлеза. Депресия. Малцина свързват чувството за емоционална празнота, потиснатост и депресия именно с хипотироидизъм, както още е известно разглежданото от нас състояние. Факт е обаче, че именно заниженото производство на хормони от страна на щитовидната жлеза оказва влияние върху стойностите на редица показатели в организма. В това число и върху нивата на серотонин в мозъка. Серотонинът, на свой ред, е отговорен за доброто настроение. Промени във вкусовите рецептори. Когато щитовидната жлеза синтезира ограничено количество хормони, това влияе директно и върху вкусовите рецептори. Променени са усещанията за аромат и вкус. Проблеми с паметта. Състоянието, познато като обща мозъчна мъгла, както и влошената памет също могат да са провокирани от понижения синтез на хормони. Често появата им се обяснява с напредването на възрастта, но конкретният здравословен проблем също може да се смята за първопричина. Суха кожа. Сред често срещаните признаци за хипофункция на щитовидната жлеза са и проблемите с кожата. В голяма част от случаите става дума за изменение в самата структура на най-големия орган в човешкото тяло. Кожата става суха, сърби и се лющи. Всичко това се дължи на влошения метаболизъм, който оказва ефект и върху изпотяването. От изпотяването в голяма степен зависи влажността на кожата. Когато то е ограничено и недостатъчно, драстично се влошава външният вид на кожата. В много случаи ногтите и косата също страдат при проблеми с функционирането на щитовидната жлеза. Запек. Последица от забавения метаболизъм е и нередовното изхождане. Често пациентите с хипотироидизъм страдат от запек, стига се дори до хронична форма. Нередовна менструация. Нередовният или прекалено дълъг месечен цикъл е друг признак на понижения синтез на хормони от страна на щитовидната жлеза. При хипофункция периодът между отделните менструации е значително съкратен. Мускулни схващания. Болката в мускулите, схващанията, внезапно появилото се усещане за скуваност или изтръпване в крайниците също може да е индикация за занижени функции на щитовидната жлеза. С течение на времето дефицитното производство на хормони на щитовидната жлеза нанася поражения върху нервите, отговорни за доставянето на сигнали от мозъка и гръбначния мозък. Повишено кръвно налягане. Според някои медицински изследвания хората, страдащи от хипофункция на щитовидната жлеза, много по-често имат повишено кръвно налягане. При тях рискът от развитието на хипертония се смята за в пъти по-висок. Обяснението, което се дава, гласи, че занижените количества хормони могат да провокират забавяне на сърдечния ритъм. Това, на свой ред, оказва влияние върху силата на изпомпване на кръв от кръвоносните съдове. Втрисане. Хората много често страдат от безпричинно втрисане и усещане за студ. Обяснението отново се свързва с липсата на хормони. Сънливост. Ако човек се усеща перманентно недоспал, спи му се дори след часове, прекарани в сън, това може да е признак за понижено производство на хормони от страна на щитовидната жлеза. Рязко повишаване на телесното тегло. При много жени рязкото напълняване се дължи на проблемно функциониране на щитовидната жлеза. Поради това, ако няма друга предпоставка за промяната във външния вид, специалистите съветват да се направят необходимите изследвания. Висок холестерол.
При някои пациенти високият холестерол е индикация за понижено производство на хормони. Стерилитет. При проблеми с забременяването, продължили дълго, препоръчително е да се проследи функционирането и на щитовидната жлеза. Често повишеното или понижено производство на хормони стои в основата на безрезултатните опити за зачеване. Доказано полезни билки са: китайски лимонник. Всички елементи на лимонника съдържат в състава си флавоноиди, антоцианини, катехини, лигнани и ароматни масла. Плодовете са необичайно богати на аскорбинова киселина и други витамини. Препаратите на базата на лимонника имат изразен тонизиращ и стимулиращ ефект, повишават налягането и имунната защита. Помагат при слабост и хипотония, признаци на дисфункция на щитовидната жлеза. Плодовете съдържат умерен процент йод. Полезно е да приемате тинктури и отвари от лимонник, ако страдате от хипотиреоидизъм. Родиола – златен корен. Корените на растението съдържат йод и биоактивни съединения. Това е добре известен адаптоген, има противовъзпалителни и противотуморни ефекти. Препоръчва се под формата на екстракт или спиртова тинктура за облекчаване на симптомите на хипотиреоидизъм и оптимизиране на работата на щитовидната жлеза. Ашваганда – индийски женшен. Ашвагандата е едногодишен вечнозелен храст, който расте в Индия, Близкия изток и части от Африка. Тази билка намира широко приложение в аюрведичната медицина. В корените на ашваганда се съдържа комплекс от антиоксиданти, които имат благоприятен ефект върху имунната система, нормализират функцията на ендокринните жлези и минимизират последиците от стреса. Лепкава ремания. Коренните грудки на това растение се използват за производството на настойки и екстракти. Имат противовъзпалителен ефект, оптимизират синтеза на хормоните на щитовидната жлеза и надбъбречната кора, понижават нивата на кръвната захар, оптимизират работата на сърцето. Женско биле. Коренът на билката женско биле съдържа комбинация от биофлавоноиди и сапонини, които оптимизират синтеза на кортизол, което има благоприятен ефект върху състоянието на хората с диагноза хипотиреоидизъм. Беакопа. Ежедневният прием на този екстракт от морски водорасли помага да се увеличи синтезът на хормоните на щитовидната жлеза с 40%. Кафяви морски водорасли. Поради високия процент на йод в състава им, те се използват при лечение на заболявания, свързани с патологии на щитовидната жлеза. Продуктът е особено ефективен в началните етапи на хипотиреоидизъм. Орех. Продуктът съдържа голям списък от витамини, полиненаситени масни киселини, минерали и биоактивни съединения. Благодарение на веществото йоглун, съдържащо се в ореха, действа като ценен източник на йод. Има противовъзпалително, противотуморно, лечебно и тонизиращо действие. Използва се за оптимизиране на функциите на органите на ендокринната система. Ехинацея. Препаратите от ехинацея се използват за укрепване на имунната защита, като противовъзпалително и обезболяващо средство. Тинктурата от тази билка помага при дисфункция на щитовидната жлеза, болест на Грейвс, като допълнение към основната терапия. Елеутерокок. Препаратите не се използват при лечението на ендокринната система, но те действат като ефективно средство за минимизиране на стреса, влияят положително на нервната система, засилват имунната защита и повишават жизнеността. Поради тази причина това растение е популярно при лечението на проблеми с щитовидната жлеза. Коприва. Листата на копривата съдържат висок процент флавоноиди, които имат стимулиращ ефект върху щитовидната жлеза, помагат при хипотиреоидизъм. Глок. Настойките и отвари от плодовете на този храст се използват като терапевтични средства при проблеми с сърдечната дейност и ниско кръвно налягане. Препаратите от глук имат ценни свойства, които дават основание да ги използвате за коригиране на хормоналните равнища. Те могат да бъдат използвани при лечението както на хипо, така и на хипертиреоидизъм и могат бъдат адекватна алтернатива на лекарствата. Ликопус. Растението намира приложение в хомеопатията при проблеми с нервната система.
Съдържа комплекс от фенолни киселини и действа върху щитовидната жлеза. Ефективно инхибира производството на тиреостимулиращ хормон и неутрализира симптомите при хипертиреоидизъм. Благодаря за гледането. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете билки, които са от полза срещу хипофункцията на щитовидната жлеза. Ако сте намерили този видеоклип за полезен, може да се абонирате за канала Моето здраве. Това е напълно безплатно. Благодарим ви!